Добър ден! Днес имаме удоволствието от King България да ви представим един американски автомобил Jeep Grand Cherokee с двигател V6 с мощност 285 конски сили, с двигател 3600 кубика, произведен 2014 година, с монтиран газов инжекцион King 6 цилиндъра OBD. Изпарителът, който монтирахме, е Magic с мощност до 450 конски сили, много мощен. Джузите са Hanna Gold, монтирани под кората на двигателя. Също много бързи и много подходящи за автомобила. Компютъра, както казахме, е King 6 цилиндъра OBD с постоянна OBD връзка и корекция на горивото до 25%, зависимо от колко гориво изисква автомобила. Също така има система за изчистване на чек лампата, ако случайно светне. Също така монтирахме системата за смазване на клапаните флаш любе, защото автомобила се нуждае от него. Филтрите са монтирани на много лесно за смяна място и е лесна тяхната по-нататъчна поддръжка. Копченцето по избор на клиента е монтирано в купето на автомобила на удобно за виждане място с показания на нивото на него. Зарядното се намира в капачката на резервара и с адаптер и директно остава зареждането на самата газ. Бутилката се намира на място на резервната гума и е с общ обем 67 литра, чисто събира 50 литра газ. С тях автомобила минава приблизително около 240 км, което е много добър разход за този огромен автомобил. Цената на системата е приблизително 2500 лева и се изплаща за около 15 000 км. Автомобилната газова уредба е монтирана в King България, село Ведрале.